Помазвам сега. Нека Твоето помазание да бъде върху него. Ти да ме дадеш сила, Господи, на промяната. Само Ти, Господи, може да извършиш промяната, която е в сърцето ми, Господи, да бъде променен татко. Да те обича да бъде, Господи, част от Тебе, Господи. Да помоля се тази сутрин. Наистина този живот да бъде, Господи, в Твоите ръце. Благодаря Ти, Татко, за Твоя дух върху тях. Хвала, Господи, нов живот, нова сила върху тях в името на Исус. Благодаря Ти, Исус. Благодаря Ти, Господи. Не че сила казваш, нито че с мощ, но че с духът ми казваш, Господи. Нека Твоя дух да бъде върху него. Заповядам на всяко едно демонично влияние, всеки дух на алкохолизъм да напусне в името на Исус. И никога повече да не се върне. Мощното име на Исус. Господи, Ти си силен. Благодаря Ти, Тати. Благодаря Ти за свободата на Кънчо. В името на Исус.